уважаеми участници, в играта Тото 1 12 тип 1 Хикс 2, поради отлагане на футболните срещи, включени в 72-я тираж, ще изтеглим служебни резултати. Първият двубой е между отборите на Уиган Атлетик и Стиванич. Служебното предвиждане включва 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. Те са заредени в сферата и се разбъркват. Успех! И изтегленият знак е Хикс. Честито на всички печеливши! Също поради отлагане на двубоя между отборите на Уикъмп и Мансфилд ще изтеглим служебен резултат. Машината са заредени 3 топки със знак 1, 4 топки със знак Хикс и 3 топки със знак 2. А изтегленият знак е Хикс. Честито на всички печеливши!